Продължаваме на музикална тема. В студиото са вече двама хип-хоп изпълнители. Имената им са известни само на техните роднини, а иначе техните фенове ги познават като Милиони и Гангстаман. Здравейте и добре дошли. Здравейте, много е приятно ваше. След малко ще видим едно видео, което всъщност е вашия нов продукт. Благодарим ви, че го представяте тук. Това първи ли проект е заедно и защо се казва 4 по 19? Това е втория ни проект. Първият е доста успешен. Казва се Blink Blink, първият видеоклип, който направихме. След като видяхме, че феновете се израдваха на това, което правиме, затова двамата решихме да направим и следващия ни проект, който се казва 419. Сега какво ще ги зарадвате в новото видео? Ще го покажем след малко ден, но все пак... зарадваме с този много модерен клип, MXM го снимаха. Той е с квадратокоптери, супер модерна техника, цял буст техника. Да кажем, че това е всъщност камера, която може да лети. Да, това е камера, която може да лети, отгоре може от всякъде да ни хване, което не е много навлязано всъщност все още. България на висока сграда отгоре, където се хващат цяла София. Кой го режисира? Това каза? MXM. Това е псевдоним на режисьор или фирма? MXM Видео ми, то е фирма, така си представят. Кажи, още веднъж ще ни глобят от ни глобят, Аз си мислех, че е псевдоним на някой известен режисьор, идеята си е наша за видео. Всъщност идеята е наша, те го снимаха. 4 по 19 какво изразява? 4 по 19, това е с 4-19 кицелажа на джантите. Тъй като и двамата се кефиме на марката Мерцедес и обичаме голями коли. Стига бе, човек, стига с марки. 19 джанти и ти любимия размер. Хубави жени, предполагам, това обединява хип-хопа. Лъскави коли. А днес какво празнувате, апропо? Нищо не нито сме пияници, нито сме влюбени, значи... Празнувате участието си по Нюсалем. Извинявайте, ама винаги се появява, когато за двама мъже се появи предположението, информацията, че нито празнуват Трифон Зарезан, нито Свети Валентин, излизат... Не го казвай, по-добре си го задържа за теб. Не искаш да го чуваш. Не. Дори като вероятност. Като майтап даже не искам изобщо да го чувам. Няма такава вероятност. Не сте толерантни към такъв тип хора? Изобщо това си говорихме отвънка с охраната, бой докато дишат такива и това е. Това част от хип-хоп културата или си е ваша личност? Не, той има даже много от хип-хоп културата да ги кефи. Добре, да кажем за клипа. Разкажете, разбрахме, че е сниман със страхотна техника. Да, той е че ще бъде зрелищен. Да, заснете тук в София. Като цяло се получиха добре нещата. Доволни сме от кадрите, от това, което се получава. Той вече в интернет сайтовете е пуснат. За момента се развива добре. Добре върви, радват му се хората, което радва и нас и така не стимулира да продължаваме напред и нагоре. Вие откъде си вадите парите, момчета? С музика ли ги вадите или всеки от вас има някакво друго занимание, като това е просто хоби? Не питам, сигурно недискретно. Когато човек има повече от 2 гънки в мозъка, може да се оправи някакси. Дори само с музика. Дори и само с музика, да. Абсолютно. Добре, айде да го видим най-накрая този клип вече, защото е малко странно. Не, след това ще го пуснем пак и за финал. Просто нещо да бъде илюстрирано. Просто Evo tuka Riči, Te mi puska donosi, аз по шпата коноси, мангици от бонуси, Western Union преводи, правим се на фъни, продавам челъми, къша бъни, дай ми само мъни. От тавана утри газол, зад волана казва брато, час маци, пас грачи, куче влачи, търси ми намерника, сподели го в дневника, плеер куп, бичи с фул, черпи ниска перника, блин пеете как реагира публиките, например, на този стил и имате клубни участия, нали така? По същия начин се движат. Къде свирите всъщност? По-скоро пеете, извинявай. Да. Там, където ни поканят. Навсякъде, където ни поканят. Ти си от Петрич, например. Има ли къде да се изявяваш там в... Да, абсолютно. Няма и в Петрич къде да се изявяваме, но ние не разчитаме на Петрич или на София, като цялата страна. Има едно нещо такова, че Петрич той е
Емблема. Много емблематичен град за младите хора. Всички знаят, че тревата иде от Петрич. И оттам имат много фенове. Това е. Затова съм цели облечен в Това е зелено. облечен цели в зелено. Представител на града съм. Раста плитки. И това няма да е много хип-хопърско. Няма да е много хип-хопърско въобще. Добре. А иначе къде е другаде? Ако там примерно с тематични вечери или се... Не, смисъл, звъните по телефона, оговаряме ден, в който отиваме в клуба. Специално като се разберете. Във всеки един град правиме 30 минути програма, шоу, забавляваме публиката и си тръгваме. Какво друго ги забавлявате, освен с собствения си репертуар? Изкарвате ли кавери? Мога да кажа, че дори те ще се радват дори само с визията ни, дори без да пеем те се радват. Това Ние не е сме се практика. събрали само скромни в това студио. Хип-хопа не е практика да се правят кавари. По-скоро, като се ходи на участие, се ходи с диджей. И диджея взема тази празнота всъщност, защото ти като отидеш чуеш за половин-един час. Да. Вече като си с някой добър диджей, пък той им пуска хубава музика, загрява ги и си става партия. Казахте, където ви поканят, имате ли достатъчно участие обаче, защото ми се струва, че има някакъв подем точно в вашия стил напоследък. Много хора, много парчета. Точно това не е преценяне нас. Това е мафия, не е подем. Конкуренцията е много сериозна. Това нещо си е направо мафия. Що да е Ама се мафия? бориме. Защото е мафия, защото има една групичка от хора, дето имат повече позиции и си лансират техните хора и там правим. Сега направиха награди. Аз за миналата година съм направил 10 клипа, той не знам колко е направил. Мен даже и в номинациите ме нямаше. Ако сметнем гледанията и това, нещата вече ще са съвсем други, обаче не знам по какъв избор. Аз знам по какъв такова се. Обиден ли си? Не съм обиден, обяснявам ви схемата каква е, защото тя пита. Ти каза ли нещо на тях? Обади ли им се да им кажа, че хора, и мен има на картата? Ако вие си имате тук TV7 и си имате колко много хора, естествено, че като направите тук нещо да раздавате, ще го дадете на ти от TV7, не го дадете на ти от Нова телевизия. Не е естествено, ама зависи България какъв човек си. живеем и България е естествено, така. да. Така че... Монопол, Добре. да го кажем. Ти няма да караш, ти не би карал кола с по-малко от 19. 20 цалови с джантите в гаража. Добре, хайде да ги видим още веднъж тия джанти и ви желаем успех с това парче, както и с предишните, които сте направили. Дано това да е също толкова успешно, колкото и предишното ви. Хип-хопа да надвива повече. На това се надявам и ние. Благодаря. Те ми пускат доноси, аз по шпата конуси, мангици от бонуси, Western Union преводи, правим се на фъни, продавам челъми, къша бъни, дай ми само мъни. От тавана, отвига зол, зад волана, казва брато, час маци, пас грачи, куче влачи, тази ми намерника, сподели го в дневника, плеер куп, личи с фул, черпи ниска перника, блин, хастра, викай ми маста, аста на виста, на пута и баста, бич бади мув, бегай да шаро, тичкай да плачкаш, хит на гърми с генгста мен, 240 на бенца мен, денс, мега денс, няма да ме видите от дим,